5 храни, които контролират нивата на кръвна захар. Гледайте. Бадеми. Идеални за диабетици и хора на диета, богати на фибри, полезни мазнини и протеини, които забавят усвояването на въглехидратите. Спанак съдържа множество антиоксиданти, алфа-липоева киселина и магнезии, които не предизвикват рязкото покачване на кръвната захар. Череши. Тези вкусни плодове са богати на диетични фибри и витамини и въпреки че са сладки, съдържат вещества, които забавят усвояването на захарите. Сьомга. Изключително богата на омега-3 масни киселини и протеин, които намаляват възпаленията и помагат за контрола на кръвната захар, без да я увеличават рязко. Алоe вера с праскова нейлер съдържа 98% чист гел от листата на това изключително растение, без захар и много ниски нива на хлебни единици. Подобрява метаболизма и регулира кръвната захар. Тези храни имат много нисък гликемичен индекс и предизвикват по-бавно и устойчиво освобождаване на захар в кръвта, което е особено важно за хора, които имат диабет.